Здравейте, започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 27 май до 2 юни. До средата на третото десетдневие на май регистрираните поднормени валежи в съчетание с високите температури и повишеното водопотребление на културите създадоха условия за изчерпване на почвените влагозапаси и формиране на дефицит на почвена влажност. През първата половина от периода в западните райони на страната се прогнозира вероятност за по-съществени валежи и подобрение на почвеното увлажнение в горните слоеве. Развитието на земеделските култури ще протича в ускорени темпове при температури около и над нормата. При пшеницата и ячемика ще протичат фазите формиране и наливане на зърното. При царевицата и слънчогледа ще се осъществява листообразуване. При лозата ще се наблюдават отделяне на реса и цъфтеж. При ранните сортове череши ще протича озряване на плодовете. Прогнозираното ветровито време с високи температури на места до 33 градуса в източната част на страната ще окаже неблагоприятно влияние върху цъфтежа и развитието на бобовите култури. Преваляванията ще стимулират разпространението и развитието на гъбни болести, манипулозата и зеленчуковите култури, стропясване по семковите овощни видове, ранно кафяво гниене по костилковите. Неустойчивото време ще ограничава възможностите за провеждане на растителнозащитните пръскания при земеделските култури. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV!